Здравейте, скъпи приятели, с въпросите от нашата електронна поща. Камен Янков се интересува от представянето на Кими Райконен и търси отговор на въпроса как бихме могли да си обясним по-добрите му резултати от предишния, на какво се дължи това, на колата, той просто е станал по-добър. Ако Ферари му предоставят достатъчно добра кола и му позволят да се състезава, би ли успял да победи и Сеп, изобщо къде би могъл да стигне в крайното класиране. Много интересна е темата за Кими Райконен, който в крайна сметка на 38 години в момента демонстрира наистина великолепна скорост, особено в някои квалификационни обиколки, по-скоро не в целите обиколки, в някакви сектори, в някакви отделни участъци, е реално най-бързият пилот от всички в Формула 1 в момента. Не, че това би трябвало да ни изненадва, ако се върнем към скоростта на Кими от началото на века, от второто десетилетие в века. Така че при всички случаи Кими е изключително бърз пилот, това не подлежи на никакво съмнение. Кими е пилот с, според мен, много специфична психика, но тогава, когато той се намира в една добра хармония с автомобила, нещо, което е много важно за всички пилоти, но особено при него има една много интересна връзка между стабилността на предната част и неговите резултати, между усещането му като цяло в колата. Тогава, когато той има добър контрол върху автомобила си в предната част, при влизането в завоите, той постига изключителна скорост. Просто в ритъма на изграждане на всяка една обиколка може да бъде действително един от най-бързите пилоти в Формула 1. И тъй като Ферари тази година очевидно имат характеристики, които са удобни за него, той успява и съмнително бързо да намери верния път в настройването на автомобилите. Ако погледнем, примерно, Баку и Китай, виждаме, че той много лесно хвана добрия ритъм, хвана начина, по който работи колата, докато, примерно, Фетел трябваше да търси в една обиколка малко по-дълго време. Но в крайна сметка Фетел намира перфектния ритъм на работа също и в квалификацията успява да измъкне, поне в последните три случая, да речем, успява да измъкне по-позишена. Според мен има комплекс от фактори, винаги, които оказват влияние върху едно такова представяне. На първо място Кими е много спокоен, освободен. Това дали ще остане в Ферари или не, за него вече може би въобще не представлява толкова голямо предизвикателство. Той е спокоен, прави всичко онова, на което е способен, в малка или в по-голяма степен. Да, допуска грешки по някой път и от вятъра, по някой път от разни други компоненти, но просто изявява себе си по един спокоен начин от една страна. Колата е удобна за него, това е видимо. Гумите са също с характеристики, които той харесва. И в крайна сметка си мисля, че от всичко това Ферари и самия Фетел също имат доста голяма полза. Сега, дали в по-дългосрочен план, ако примерно резултатите му бъдат добри, запазят се в така една възходяща градация на постигане на някакви постижения в хода на сезона, Ферари биха подкрепили него, евентуално дали той може да завърши първенството преди Фетел. При всички случаи, ако те не се борят за титлата, според мен няма да има никакъв проблем да се остави да завърши сезона пред Фетел. Но ако действително битката е за шампионската титла, много е сложно да се отговори предварително, да се каже, че Ферари биха подкупили именно него, защото голямата инвестиция, голямата връзка, която има в момента в Ферари, именно с Фетел. В крайна сметка целият отбор разчита на неговия талант да стигне отново до титлата и по-скоро вярва, че той е правилният от двамата пилоти, който да бъде подкрепен в една подобна битка. Разбира се, че винаги има много гледни точки към една подобна политика. Ферари винаги се е спазвали и в крайна сметка част от най-големите успехи на Ферари са постигнати именно с нея. Така че, както и да погледнем нещата, си мисля, че големия шанс на Кими тази година е в това, че действително има автомобил, който той много харесва,
много бързо успява да работи с него, много точно, много прецизно, получава едни добри резултати в крайна сметка, а това може наистина да го постави в една неочаквана дори, ако щете, за самия него ситуация, защото както може да стане в Рай, така може в един момент наистина при стечение на обстоятелствата да бъде отново в прекрасната позиция да се бори и за спечелване на шампионата дори, защото в крайна сметка има много надпревари, много неща могат да станат, а представянето му е забележително. Пак казвам, на тази възраст, за модерната Формула 1, тя вече се смята за пределна. Да, на времето Фанджо, дори Шумахер и така нататък, на подобна възраст Менсъл бяха в разцвета на силите си. Сега изхабяването е толкова голямо, че е много трудно да съхраниш най-вече психиката си, желанието да успееш, да караш на ръба, да си в постоянното напрежение на работния ритъм във Формула 1, който е изключително тежък. Така че интересна е темата за Кими и мисля, че ще продължаваме в следващите месеци. Благодаря на Камен Янков. Ще бъдем отново заедно с други ваши въпроси.